Здравейте! Днеска обикаляме пак планините. Този път безцелно, просто е така с природата. И намерих едни готини местенца, ще ги провериме. Взел съм апарата, добре се справя. И като има нещо, ще се включвам от време на време, ако падам на находки. И така, до след малко. Така, ето тук попаднахме на нещо. Изкопах дупката. Ето тук дава някакъв сигнал. Сега ще го видим какво е. Ето. Опа, ето я. Монетка. Това ще е някаква... Това е турско. Османска империя. Да, е това е Турат. Само че като я измиеме, ще се види сигурно по-хубаво. Но сигурно е турско. Ето. Еми така. Продължаваме натам. И ще видим следващата находка каква ще е. Така. Ето е втората находка. Така, сега ще изкопаеме. Да видим какво ще става. Изкопахме, да видим тук какво ще стане. Тук нищо няма. Ето как. Какво е това? Нищо не виждам. Каква е това? Каква? Пластинка е някаква. Железо? Не е железо, някакво алуминия, какво е? Не се знае. Има нещо като че ли тук. Не е ценно. И продължаваме. Така още една находчица намерихме. Гилзичка. Ще може да видим коя година е обаче. Не мога да го видя. Може би... 19. Има някакъв като 19 тук. Или 10.
Или, не знам, 18 може би. Интересно. Продължаваме към следващата находка. Тук някъде попаднах на още едно. Това. Прилича на сигнал. Ще го проверим. Тук някъде беше. Тук някъде. Това е плитко. Ще ми е пинг-понг. И тук някъде. Какво е това, бе? Не се знае. Може би някаква част от копче или нещо подобно. Не е монета със сигурност. Сигурно нещо такова ще. Интересно. Продължаваме. Следващата находка. Паднахме на нещо тук. Да видим буклук ли е или нещо по-интересно. Ето тук го дава някъде. Капачка. Еми, и тия се намират. Продължаваме. Паднахме на още един сигнал. Сега ще го видим и него. Тук ще ми го даде с апарата. Да, че тук е някъде. Буклук или нещо. Какво е това, бе? Това не се знае вече какво е. Сега ще видим. Интересно. Може би като катарама на колан ли прилича това? Нещо подобно. Еми, продължаваме. Тук попаднах на нещо много интересно и странно.
Какво ли ще бъде? Чакай, че пинпойнтера. Значи е това. Прилича на камък, обаче не е. И е доста тежко. Пинпойнтера го фаща като желязо. А какво е? Много странно. Много тежко. Фаща го като метал. Много интересно. Не е камък със сигурност, защото е много тежко. Като гюре. И е метално. Ще го измия, после ще видим. Как е възможно това? Прилича на камък. И то доста тежък. Интересно. Това го запазваме. Продължаваме натам да видим какво ще излезе още. Последна находка за днеска. Видим каква ще е. Тук да нещо. Ще трябва още малко копнем. О, какво е това, бе? Това ще е подкола или не? Не. Някаква степенка. По-скоро от седло на кон. Може би. Или не. Не се знае. Не ще стига толкова за днеска. Нямахме кой знае какъв късмет, ама разходката беше добра. До следващия път. Чао от мене.